Господа да бъде върху вас. Аз съм Исаия на Кангери Гемайдено Полеже. Аз се казвам Исаия от църква Хваление и поклонение в Вирхайм. Мен да не Кангери си ектернего часо. И при нас в църквата има младежко събрание. Често мога да пенавто ме гидепала, кодо сусиеме и ектернего часо. И искам да ви разкажа малко за този младежки час, който имаме там. Зурале с погода много трайо. Много промени това нещо в моя живот. Ви мога дикимо, посървимо ли да близко? И виждането ми върху служението на Бога Погода на трего му и учи ли да близки са били въстедикав. промени напълно моето виждане за работата на Бога, която виждах. Другите женки мислима за гиманушка и чез дарава стежава гледат пенава ресотина пенава с фалчес. И аз бях един човек, който много се страхувах да изляза отпред да каже каквото и да било, да не каже нещо грешно. De Stahlbench schon, И след 3-4 месеца, 4-5 месеца, Vlamen de Xaboro an der Frankfurt am Ende de Kangeri. при нас дойде едно момче от Франкфурт в църквата Alel te pridugil vot unjamende, и започна да проповядва там в църквата. alel vot te delikat veto, so die ganze Zeit me pushava z Magorkovo и приватно джела. И той започна да говори за нещо, което аз сам себе си питах лично, не знаеше за това нещо. Де пак кодо джез, И от този ден нататък погодан дрего му го трае отдел. промени напълно моя живот, Господ. Жена бе пачав, ке джеси гворба, И знам и вярвам, че днес има едно слово, ушичаримо ке си табела джез, получението, което днес ще имаме. си те делате кад вето туке, Той ще ти даде един отговор за тебе, ке кам пушесто варисо. че ти когато себе си сам нещо питаш, А джез камете дето деликат вето ке. и днес Бог желая да ти отговори на това нещо, на твоите питания. Амен. Амин. Днес. Бог да благослови прекрасни млади хора. Давто недел нашо препарчали Деблески. Бог да ви благослови в името на Исус Христос. Зума вас не красно не транда, джика транда 5 минут. Ще се опитаме така 30 до 35 минути максимум да приключим. Амаро прало пастор Андял Павлимос. Нашия брат пастор говори за кръщението, за водното кръщение. Джина дем вимесо Рамолас. И аз прочетох това, което пишеше, Макар чела рафту малишип, ту вали борба. въпреки че не разбирам вашия език, Але пеек духо сам. но имаме един дух. Айде балалеске ферзора кай Рамолас, а чардем кай гелас. И от стиховете, които той говореше, аз разбрах на къде той отиде. Andiamo plano pastore borba da apostolo che ci sto capitolo verso 2. И нашият брат говореше от Деяния на апостолите, 2 глава. Capitolo 2 verso 38. Деяния на апостолите, 2 глава, 38 стих. Non sente ginavenza era molto me che sa ale che le sa ginavento me che cadosa. Не е нужно да четете сега всичко, може да се запишете и вкъщи ще прочетем. A metro macisto me che sa. Ние ще ви кажем всичко, ще ви обясним. Ai che le sa ginavento me che sa dalla ferzura. И вкъщи може да прочетете всички тези стихове. Che pename era molto me che ne vorba. Може да се запишете, не е проблем. Ma ginavento me che Но четете ги вкъщи, ги прегледайте. Кога фенело апостоло о Петрус пенел, И апостол Петър там говори, пенеле народонге ме манушенге пенел, казва на хората, които са там, мангете ме киимос. покайте се Сакото мен да ке мангетиски киимос, и всеки от вас, който се покае, те дена до болимос. да отиде и да се кръсти. О болимос джанасо зумбулузил со пенел. Знаем водното кръщение какво символизира и какво говори. Када вас сикавас, те мулам Христоса, потрито джес буштилам лесан дек траю небо. С това нещо ние показваме, че заедно с Христос участвахме в Неговата смърт и след това в Се възкресение. сако манус каја велка о Христо, Че всеки един човек, който идва при Христос, о перво пинджаренте билете блеско чипелел канчте керел. първото нещо, което разбира той е, че без Бога не може нищо да направи. Билете блеско ло хасардо. Без Бога той е изгубен. O prvo so pinjarel, o manuštelo, bezehalo, dušalo. Първото нещо, което той разбира за себе си, че той е грешник. A je konduleza, če bezehesa veska o Kristo. И с нашите грехове ние отиваме при Исус Христос. O tuito paso si ga velte, kudo manuške primile Kristoza nebesko trajo, Втората крачка показва, че този човек, който приеме Исус te Христос в dervija живота do си, bolimos. да отиде и да се кръсти. Te ska velka dalasa so pačal. За да може да покаже с това, че той вярва.
Ai, să scavela mega polimos, ci cam в падурте жавандре. Какво ни показва така кръщението? Не искам да отида много в Nu подробности. imaginaste o polimos scavela mega temulamni Христос ai потрито джис буштилам леса din traiul nevo. Но знам, че кръщението ни показва, че ние умряхме с Христос и третия ден възкръснахме с Него за един нов живот. O 2 Corinta 5 шефта пенел, 2 Коринтияни 5:17 казва, se va recomando Cristo, има ли някой, ако някой е в Христос, significa geratura. той е ново създание. Sau pula no gelata, Всичко старо отмина ai sa nevo kerdinas. и всичко стана ново. A me kerdilam ni Christosa e neve manusha. Ние станахме с Исус Христос едни нови създания. Mai anglete ci da vesa de apostolo ki shisto ke penela do trata to, Ако ние отидем в Деяния на апостолите 38, там te te pala kutula dui pasora kai si te kerasa, за тези две крачки, които има да направим, o pervo te primiš shidos, čo bezechan rodel, първото нещо е ти да признаеш своя грях пред Бога. ai o duito te pachas te mulan ni Christosa potrushula e potrito Jesu shtilandesa, И второто, което е да вярваш, че ти се сараснал с Христос и след това си възкръснал заедно с penel Него. atunci si te vela o Svento Duho, И тогава ще дойде Светия Дух ai si te dela tu podarki. и ще ти даде дарове. Lanța mă pușama că le jubla, că le peia pe sicate. Аз искам да попитам от сестрите, които са тук. Te lesa cuci lumugia pe nas. Ако си купила скъпи цветя, Toți li toate jumbalova zono, ще ги сложиш ли в една ваза, която е грозна, лоша? vai toți li toate vazono că si pagado, Или в една ваза, която е сцепена, спукана? te vite șutam pai Andrei, de lo pai avrina, И ако a da сипеш вода vazono. там, тя ще излезе от вазата. No că la cine cuci lumugia șugar tu bună de șugar vazono da venna, Но когато купиш едни цветя, които са скъпи и хубави, трябва да са в хубава ваза сложени. no că dea cărdea odel mai aglal tu sai manța. Така Бог направи отпреди, в началото, с мен и с теб. Nevardeatu, vujardeatut, Той те обнови, Той те очисти, ceaceardeatu odela de pescoșaf, Той те направи праведен в своя син, ca și tavelo Sfânto Duho andetute. за да може Светия Дух да дойде в теб. Dicta o Sfânto Duho bocează cote ca si bezeh, ca si tunyari gona, Светия Дух не идва там, където има грях, тъмнина. vă numai cote pe șel ca si s-ar te perez bujimos, ca si ceacimos, ca si sfințumos. Той стои там, където има чистота, където има истина, където има правда. No Cristo ceaceardeatu de pa la pescorat. Но Исус Христос, Той те направи праведен заради своята кръв. Tu pa și canci cărdean. Ти нищо не си направил от себе си. Tu ci beri să vandacirizor te vujarestu, vai te paniarestu. Ти не можеше от твоята собствена сила да се направиш праведен сам себе си. Să numai paceaian s-o cărdeau Cristo. Ти само си повярвал в това, което Той вече е No направил. ca to să s-o planul de blesco, И това беше плана на Бога, te să-i tolo pesco duho ande tute, за да може Той да вложи духа си вътре в теб. turbo pervo te ceaceareltu. Той първо трябва да те оправдае, да Te те направи праведен, vujareltu. да те очисти. No Cristo sa ca do cărdeas. Исус Христос всичко това направи. Tu ca paceaian andelesco șavu Iisus, Ти, който си повярвал в Неговият Син Исус, tu ca paceaian andeleste, ти, който си повярвал в Него, vujardeatu ai haladeatu peskeratesa. Той те поми и те очисти със своята кръв. Amen. Tu să-mi ceacio am la iacale de blesche. Ти си праведен в очите на Бога. Aia că n-a per inferior de tona de tute șucar pucea. И вече сега Бог може да сложи вътре в тебе хубави неща. Declato ando Purano Testamento, Вижу, в Стария Завет, zumavelas odelte șona domanus bucea. Бог се опитваше да сложи в хората неща. Numai ce birinas te beșena domanus. Но те не можеха да се застоят в хората. Ce birinas te așena domanus, Те не можеха да се застоят в sos хората. ar domanus să zbeze halou. Затова, че човек беше грешен. Numai te pau Cristo acala, Но заради Христос сега, de paleste, заради Него, de palalescorat, заради Неговата кръв, cai pucin de amen peskeratesa, че Той ни плати, Той ни откупи със своята cai кръв, vujardeasa men ceaceardeasa men catar sau bezeh, catar saidos, че Той ни оправда, Той ни очисти от всеки грях. birila canaleschi vorba te beșel andetute. Сега вече може Неговото Слово да живее вътре в нас. Dicta ce calții te n-ave na le posuceala,
Више, чорапите ти не са по принцип в джобовете. Најкај те то сканчина, Няма как да сложиш там нещо. но каде сам до Пурано Тестаменто? Но в Стария Завет така беше. Андо манушчи приласте бешелески ворба. В човека не можеше да се застои Словото на Бога. Но макана кај си ту позуча, Но сега, когато вече имаш джобове, ака на билисте то с Андреј. сега вече можеш да събереш Билиш нещата шо там. паспортот е тос, Може да си сложиш там личната карта, паспорта. челове трубусте тос, чиче и билисте тос. Но када било делте тола джес анде туте, И сега вече по същия начин може Бог да сложи вътре в тебе те то да песко духо анде туте. и Той сложи своето вътре в тебе. Одел камел те дел ту подарки кам Гилио. Бог желая да ти даде дарове, църкво. Амин. А во дале туке јус потан. И Той Во дале туке јус, ака на си туку дела подарки. И Той ги даде вече, сега ги имаме тези дарове. Нема трубусте пинджаресле, ај тежанесле. Но трябва да ги разпознаеш и да ги знаеш, да ги познаеш. Одел камел те пинджаресле, тежанесле. Бог желая Него да познаваш и да разбереш. Мусете пиравки и ворба. Ще ти кажа сега една дума. Ај сега вела туке пари. И може да се стори тежка дума. Тука дан чутрајо ле девлеске, И който си предал живота си на Исус, не ти чутрајо со шукара вела. не че живота ти сега ще стане перфектен. Тигланту си кукула брили като зле розови. Има едни очила, които Ај са са саме шукар розови мазал, са и шукар. всичко изглежда добре. Луѓе са шукар мазал. Светът става красив, Но ма каде чавела? но всъщност реалността е друга. Наш чим те давте гаранција бајо пастор, те сога чавела пари моспе туте. Не може ни да ти дадем гаранция, че няма да дойде трудно време в живота. Проблемора, депресионора, дар, неказо, брига, содјаваса пекадеа пув, си тавела. Проблеми, депресии и какво ли още не, цялата тегота, която този свят има, може да дойде в нашия живот. Егорба ле девлески пинол кана васа андокајо, Когато отидем в рая, казва Словото на Бога, котечима ја вена јасма. там вече няма да има сълзи, Котечима ја вела мен брига. там няма да имаме проблеми. Котечу шавчи гладуца, сова, чина свавола. Там вече децата няма да се разболяват. Котечима ја вела мен сога дар. Там вече няма да имаме страх. Но ма со пушола кана кај сам пикадја пув трубу са раз санде дар те траи са раз. Но това сега означава ли, че докато сме на тази земя, трябва да живеем в страх? На. Не. Анда кодо дату одел песко духо, Заради това Бог вложи своя дух, те са бешелески ворба анде туте. за да може Неговото Слово да живее вътре в нас, в теб. Ај со де сам пикадја пув, И колкото време ти си на тази земя, дату одел подарки. Бог ти даде дарове, Ке билисте де сопран. за да може ти да вършиш с тях. Ке билисте де сопран па депресиона. Може да минеш през депресията с Ке тях. билисте де сопран па и дар, па униказо, па и брига. Може чрез тези дарове да преминеш през всичко, което идва в живота ти като трудност, като тежест. Ланцама е мајзо бари дар ла те јаки си да пески глати, да? Най-големият страх на една майка е за нейното дете. Ајде бегин до канаджарка и скола. И постоянно го мисли, когато той отиде на А училище. нивар авел манушеске, дженеска да борба пенелте немцицко пушелпе шлеме фоште јонгеко. Понякога идват лоши представи така в живота, в главата на човека, Но ма сапе када ла буча читру бустуте да раз. но заради всичко това, което идва, не бива да дойде страх в теб. Елумја сајдара, Света може да се страхува, ке чипа чала до Исус. защото тя не вярва в Исус. Сајдарал. Може да се страхува Ај вичи бил танкела врија да пески дар. и не може да излезе от страховете си. Те најле одел. Защото няма Бог до себе. Но ма ту читру буста шезан некуде дар. Но ти не бива да оставаш в тези Ту страхове. читру бусар христијано те шезан до неказо. Ти не бива като християн да останеш в наказание, Читру буста шезан де депресиона. в депресията, Те одел дату де екзорик пучара кај пушол хучимос. защото Бог ти даде една сила, която се казва молитва. А ја джеска мафтета автосантума. И искам днес да говорим с теб Па езоре пучара ле хучимански. върху силата на молитвата. О хучимос кај са старел чостато. Молитвата, която изцелява тялото ти. Амин. А шунана не буд ферзура со дядума о пасторо, Ние чухме в много стихове, които пастор говореше, сега вела не буд бучан до болимос, а веле ворба ви од Свинто Духо. имаше много неща, които чухме, че през кръщението идва и Светия Дух. Од Свинто Духо панглимос ло качо скепимос, панглоло качо скепимос. Светия Дух, той е свързан с твоето спасение. Тој читро бусте азуклес канадеса чутрајоле девлеске, те се пиравестик трајо лашо, те се јавело Свинто Духа не ту,
Ти не е нужно да чакаш първо да си оправиш живота, да имаш един добър живот след като си повярвал и след това Светия Дух да дойде. O Sfântul Duh, onde до момento когда tu primi sărdanul Hristos, Светия Дух в същия момент, в който ти си приел Исус Христос, avila ante tute. Той дойде вътре в теб. Sai exarde să dugindo. Без значение ти какво си мислиш и как Sai си мислиш. exaravela kana chugindo. Без значение сега какви помисли Te да имаш. penesa după tute te nasulsa na ci sam nașo. Ако ти за себе си сам казваш, че си лош и не си добър, Oder penel patute te tu sam nașo. Бог казва за теб, че ти си одобрен, ти си So добър. sar kalea de put sa nazleske drago te da peske șavezam da tute. Защо? Защото ти толкова му беше така драг, любим, че той да Vot не și стои sar след avea теб. tutar canci odel. Той не е скрил нищо от тебе. Kauske pimos andea sale cu ceale haioske andi ciutraio. Защото спасението донесе и доведе всички неща на рая, които са вътре в твоя живот. Cutula podarki si duke pe azucimos pe ciutraio. Тези дарове, които дава Господ са за теб, за да може да живота ти да се подобри с тях. A ei podarka cam Da se afte усъвършенства. Ei podarka cam afte penafti ca de la tucodel. И сега ще ти кажа един дар, който Бог ти даде на теб. A e vorba de vreți si cadel de palapulimos, vai sar pe misartele manușle Hristos, perginea da Sfântul Duh aliniete de duma de șiba. Словото на Бога казва, че след като хората повярваха в Исус Христос, дойде Светия Дух и започнаха те да говорят на чужди езици. Ai cam asta e nas de cineva în 1 Corinta, capitolul de șuștar, ai ferzul ștar. И ще отидем в 1 Коринтияни 4, De șuștar, ștar. 1 Коринтияни 14:4. Ok. Deci tu vii vorba pașe să prenese despre veto, Ако имате и въпроси относно това нещо, което сега четем, правим, може естествено да попитате и ние ще ви отговорим. ok? Câte de duma o Paulus la congregação. Тук сега апостол Павел говори на църквата. Congregațul te samame. И църквата, това сме ние, символизира нас. Câte de duma mânța Paulus. Павел сега говори на нас. Ai penel? Коя глава? 14 глава, 1 Коринтияни 14 глава 4. Să era mostul că cado? Може да се запишете. Ale ginav kere, mai vas nu si kere te ginaves. Важно е в къщи да ги Ame забележиш. ginavas tu că acana. Само се запишете, че ще кажете. Ok. Condel duma ande shiba, Който говори на непознат език, kudo vazel pe corco pes. той назидава себе си. Ok. Въздига себе си. E vorba juneso penelo Paulus, Чуйте сега какво говори Павел тук. te penel kudo cadel duma ande shiba, ande neve shiba le duhoske, Този, който говори на нови езици, непознати езици от духа, kudo vazel pe pes. той се привдига себе си. Ai e vorba vazel pe А словото се издига, bușou pe grișițco ship, на гръцки се казва oikos domeo. Олкос домео. Oikos domeo, vai domos. Tu se pereți că le-a vorba să o aceașunem la. Ти можеш да кажеш нещо, което аз до сега не съм чул. Numai te sana s-a la recomandă Köln, И беше някой в Кьон, бил ли? cosa s-a do Köln? Били ли сте там? Ai diclan cu te baricam giri? Видяхте ли S-a катедралата? bușou? Как се казва? Dom, da? Дом. Köln la dom, da? No că țara vele vorba domos, oikos domeos, pe grișițco. Там идва тази дума, домос. No, kudea vorba vela de grișițco că penel vazel opre. Ai cam asta de caz kudea vorba so penel. Тази дума означава привдигане, нали? Вдигане. E pervo vorba bușou oikos domeo, Първата дума се казва Ойкос домео. te vazes ker opre, te poduis te vazes opre ker. Да построиш, да издигнеш къща. Napište su ginadamu, pervo Corinta. Не дай да забравяш какво сме прочели сега първо So Коринтияни. godi kudo kaj del dumande și ba vazel pe pes corcogo. Този, който говори на непознат език, той назидава, така е записано в себе. Di caso bușou că le vorba mai agle. Ще видим какво казва сега, какво означава тази дума малко по-напред. Penel te vor tolpe o manuș, Казва той да се назидава, да се дигне. e trito vorba si, И третата дума е opre vazdino, и
вдигнат нагоре, те зуравол, за да може да заздравее ај те са стол леско стато. и да се изцелява тялото му. Окей, just by Англия. Ще отидем по-нататък. Първо Коринта капитло 6 верзо 10. Сега 1 Коринтияни 6:19 отиваме. 1 Коринтияни 6 глава, 19 стих. 10, да. Същото първо Коринтияни. Да, 1 Коринтияни 6 глава, 19 стих. Първо Коринтияни 6:19. Oder wisst ihr nicht, nehmt sie es gut jawab. Vai tu meci jalen penelo Paulus la camirache, Павел казва, не знаете ли вие, te tu marostato че вашето тяло si o templo le Sfântului Duhosco. е храм на Светия Дух? Ok, ca te si pari vorba so penelo Paulus, Това е нещо голямо, което казва Павел. ai ca te ci penel e vorba penas pneuma duho, И тук не казва думата за дух, която е, numa penel e vorba greșitsko ca bușol zoma. но казва една дума, която на немски, на Зома. немски се казва зома. Eu. Ai zoma bușol stato. И зома означава тяло. Ai acana penelo Paulus i Сома. Soma, mai este Сома. Сома е тяло на гръци. Стато, браво. Сома. Ai ca te penelo Paulus, И там казва Павел, te tu marostato si o templo le Sfântului Duhosco. че вашето тяло е храмът на Светия Дух. Anda gorgina deam ando pervu Corintam, Затова сме прочели от penete Първо canades duma de shiba, И когато ти говориш на езици, vazes tu corcoho opreg. ти назидаваш сам себе си, се привдигаш нагоре. Catedel duma e vorba le tevleski, Тук казва Словото на Бога, na pacio duho. не за духа, Te cudoso togea undeva de tu te si perfect. защото това, което Бог положи вътре в тебе е перфектно. Vodel duma pacio stato. Той говори за тялото ти. Sodiva na caz problemul situațiunilor pe care a puf. Колкото и да преминаваме проблеми и лоши неща, Sodiva na kelo manus ar cristiano vi depresiona vidar. колкото и да минаваме като християни депресии и страхове, Numa odel datut le shiba ca și te sașarești o stato. Бог ти даде говоренето на езици, с които да се изцелява тялото ти. Амин. E vorba le devleski penelte ce o stato si o templo le Sfântului Duhosco. Словото на Бога казва, че тялото ти е храма на Светия Дух. Ai vonai voia ta vel nasvalo. И не е позволено това тяло да бъде болно. Vămuzai ta vel sasto ai zuralo. Амен. Той трябва да бъде силно и здраво. Pe cado datu de le podarca. Затова Бог ти даде тези дарове. Să vii podarca, Какъв дар? te destuman de shiba. Да говориш на езици. Ai să o crem le shiba? Какво правят езиците? Vazem tut. Те те привдигат, Dentu zor. те те дават ти сила Te jazam klei. да продължиш напред. Te na mazos pe cadea lumea. Да не изглеждаш като този свят, Ma te dice la vrale ma nu șezi le te vezi pe tu. но да видят хората отвънка Бог върху тебе. Nu mă sa jalca do. Но как ще стане това? Dentu man de shiba. Говори на езици. Моли за Odel și езици. tol tu pe zor te keres vare so. Бог няма да те принуди на сила да направиш нещо. Odel soba ci kerel vare so i pe zor. Бог никога няма да направи нещо на сила. Wo kamel te pe ci Entscheidung, ce nu să zic vorba Entscheidung. Той иска твоето решение. Te vod miciri Entscheidung viril te kerel buci odel. И по твоето решение той желая да работи. Dita să des tu gândul te si te dava duma pe shiba. Виж, може да помислим сега. Sai ci mai jana fumantele kerav buceasul n-ai vorta. Аз докато говоря на езици, може да си помислиш, аз знам, че правя неща, които Numai не са добри. tu buste janes tu duhole de blescu cadea ci vircuil. Но трябва да знаеш, че духа на Бога така не работи. Vo canadeu tu ik podarca, Той когато ти даде един дар, vo inki camente janes tutar. той желая ти само от себе си да разбереш. Bravo. Dicta că la exemplu de gloria bashiki arabasonda la basheki arabaso, ca dosi și ba că la Това soaciumezi. са непознати езици. Gloria bashaka arabasonda rabashaka, ali vi se terciuva. Acearez n-ai problemă ca de la sape. Това са непознати езици, които Бог на него му е дал с този език да се моли, да говори. Може да не престава с часове да продължи това. Să-i dau tu ca na meka mav. Мога да говоря на езици, когато аз пожелая. Ai fi să-i așa vav ca na meka mav. Мога
мојата спрг когато аз кажувам. Но voi si e подарка катародел туке дините зуравос анде чостато. Това е един дар, който е даден от Бога за тебе, да може ти да се изцеляваш тялото. Само рецек браво. Може да се Giravasando 1 Corinta capitolo de Шуштар, ai verso 21. Ще отидем в 1 Коринтияни 14, 21 стих. 14 глава, 21 стих на 1 Коринтияни. Каде дума о Паулус па Пурано Тестаменто анервалесови. Тук сега Павел говори за Стария Завет, нещо донесе до църквата. Зависимо. Перфектно. Перфектно. Първо Коринтияни 14 глава, 21 стих. Ai cadea nele text anda Iezaia bistahto verso de șuec și ca de șudui. И тук говори от Исаия, книгата на пророк Исаия, 28 глава, от 11, от 28 vers 11 bis 12. 11 и 12 стих на 28 глава Исаия. Ai canaka mastra șunaso penelo Paulus. И искаме сега да чуем какво говори тук Павел. Ai penelo Paulus te adu zakono si ramone, И казва Павел, че в закона е записано, te udel penel ai ke profetos comui, че Бог говори през устата на един пророк. me camaf te dav dumența duma de caver vorba. Аз искам да говоря с вас през друг език. Ande ship caver camaf te dav dumența duma. Чрез друг език, чужд език да говоря с вас искам. Und sie werden mich auch nicht hören. Hai vit pa tot ce cibirina de la Renma. И така няма да ме разберете. Ok, Jaza Cana, ando cu do Purano Testamento kai o Paulus pedapaleste, И сега в този текст от Стария Завет, който говори Павел, ai camas dedicați o texto so pedela do Purano Testamento. искаме да видим какво казва текста в Стария Завет. So pedau Paulus paleste. За това, за което Павел говореше сега. Ai pale penelo del cate, И говори Господ пак тук. yo, odelsite de la lenarodosa duma, Да, Бог е този, който ще говори с хората ande e chip в един език, kai cia la rella o manuș. един език, който човека не го разбира. Zavi și sigura. Какъв е този език? E și pa, de Sfântul Nedhoțke. Това са езиците, които са от Светия Дух. Ande chip kai o manuș cia la rella. Един език, който хората не го разбират. Numai cu dea și penelodel, Но този език, казва Бог, voi si anela pacea le manușenghe. този език ще доведе, ще донесе мир на Le хората. convlențite de la zor. Слабите ще им даде сила. Ai vi patunci ci camenata șunen. И тогава дори пак няма да искат да чуят за това нещо. Sos e o problemă acesta ne cadea vremea. Какъв е проблема сега в това време, в което E живеем? tata șunem te bud berze che așa, servitorul. Преди доста години слушах един човек, който вече Și слуша. că m-am te critiziv. Не искам да го критикувам, Numai pe de-ai tata e vorba, но той каза една дума: ce mai trăi să ne cadea vremea? ние не живеем в това време, Că ai musa ia minge mai te dați duma pe șipa. че ние трябва да говорим на езици. Вече N-ai не живеем в musa това te време. dați duma de șipa. Не е нужно да говорим на езици. Cadea vremea să-ți dumunt. Това време беше преди, Povio Iisus kada mu da să-ți dumunt, da? но Исус, когато умря, това беше преди. No sasu penele vorba si actuela Но minge. каквото и да говори Словото, то е актуално за нас. Tu trubus cadeatele se vorba le de vleski. Ти трябва така да приемаш Божието Слово, Sara canate dreptul să dumande ca do momentul. както сега говори, в този момент така да приемеш Словото. за теб. Natele ski vorba si duimi vers purani. Не, че Неговото Слово е над 2000 години. Neski vorba mindig sada exita vela e vorba ni vituke. Неговото Слово е винаги като едно ново Слово за теб. Neski vorba n-ai pankli pa la evramnele manușeski. Защото Неговото Слово не е свързано с Voi времето, което е si, в този свят. voi si sada ек actuel tuke dini kangrio. Словото е винаги актуално за църквата. Винаги. Ok. Să mă rezi programul de
Mai sunt tu 10 minuți vremea de șupanș? Имате ли още 10-15 минути? Ok. Ok, cineva zic paramicea? Ще прочетем една история. Ja. Paramicea. Ando duito cronic? Paramicea, В второ летописи, История pe nas. Ja. второ летописи. Ando duito cronic, capitolul Gustavto. Второ летописи, 28 глава летописите, Дуито хроника. Jo. Второ летописи, това е в Стария Завет. Второ летописи, 28 глава. 28 ще пита. Ja, jo, kada Gustavtotul izgleda. Пита 28. Jo, kapitel 28, скотеле pe care ofer Zoiechius. Добре. 28 глава на второ летописи. Numai ganz kurz anmerken, dass er dich cinevastes, Преди това, само малко преди да го an прочетем, de cronica cinevez, an da Borgius, salem de operații care avem. там в летописите четем и разбираме как царете са дошли, са царували. Ушафtul care să e ai janaf, de cam afte craftul să puci prala. И ще те питам нещо, защото искам така да работим заедно с вас. Ok, pușama tu dar gonța so pervo imperato Catalegidaia. Кой беше първият юдейски цар? Na pe? Ok. Conjale, o pervo imperato Catalegidaia Кой gonța. беше първият юдейски, еврейски цар? Ok, pe naftul Ще veche. ви кажа. O Saul. Саул. Vosa so pervo kai no sarteles le manushta vel vo o imperato. Това беше първият, когато хората избраха той да бъде царят там на Израел. Unai care am istoria so pe naftul ke murikișiște numai cam afta va pe punctul deja ne zvali. Историята ми не е това, което искам да ви кажа, но искам просто да ви доведа до една точка от там да видим нещата. Palazaul avila o imperato David. След Саул дойде цар Давид. A e vorba le devleski penel de odel penales ke David cam afte la șarezi templo. И Словото на Бога казва, че Бог е говорил на Давид и му каза: Давид, искам ти да приготвиш един храм да построиш. Kai cam afte traif mașcartumende. Защото аз искам да живея посред вас. Ale odel ciker de ale sa cudo planote la șare local. Но Бог не направи с него този план да построи той Numai храма. penales ke odel natusite la șare sa cudo templo ke si te beșava И Andrei. му каза: не ти ще бъдеш този, който ще построиш този храм, където ще живея аз, Numai cioșav o Zalamono site la șare но local. твоят син Соломон ще го завърши, ще го направи. Penele vorba le devleski canamuna o David. Словото на Бога казва, че когато Давид умря, Ale slales coșa vosa sotrito imperatole și danongo o Zalamono. Соломон беше третият цар на евреите. Ai peleste așila hai vazda penales codelte vazdel o templo le devlesco ado Ieruzalem. И Бог говори на Соломон и му каза той да построи храма в Иерусалим. Canamula o da o Zalamon, Когато Соломон умря, ale but vrania but imperații avile. много царе дойдоха след тези времена. But sas ciove, Имаше много зли, ale лоши unii sas и lașe. понякога някой добър между тях. Numai mai but sas nasul. Но повечето бяха зли царе, лоши. Numai paiec penele vorba le devleschi Biblia, paiec imperator, Но имаше един, за когото говори Божието Слово. sas de sanasul. Той беше абсолютно лош. Oche la da sa de ciove. Той прецака всички лоши там. Ai vă pușolas Ahas. И той се казваше Ахаз. Dar la Gergiul imperator sas bise persensi. Когато той стана цар, когато се възцари беше на 20 години Ахаз. Ai penetilis că împereția gili di Șușobers. И казва, че неговото царуване вървеше 16 години беше. E vorba de devleschi penela do cronica bistavtos. Словото на Бога казва в Летописи, 28 глава 2 Pene Летописи, te gerdea pucea sucit la cealas le devles. че той направи неща, които въобще не се харесваха на Бога. Ce cam așa te ginavas? Няма да прочетем всичко, Numai de sa nasul ciove bucea. но наистина много лоши неща направи. Adică am asta cineva s-o credea mai angle. И искам да прочетем сега какво направи той по-нататък. Ando capitolo, ando cronic duito, capitolo bistaftor, ca verso bistaștar, 24. 28 глава на второ Летописи, 24 стих ще погледнем. Cote pe pale să vă cărdeas.
Там се говори отново за това, което той направи. Soci placiandale de vles. Това, което не се хареса на Бога. Penete gela ando templo, Словото на Бога казва, че той отиде в храма, ca la șardales o Zalamonule de vleske, където Соломон построи този храм за Бога. ai lale bucea so servinazle de vles, gereite. И той взе всички съдове, с които се служише в Божия дом. Penete la ai paradale sa. Той взе и щупи всичко там, което беше. Penete pagla sale bucea so sas ando kerle de vlesko. Той взе и щупи всички съдове, които бяха в храма на Бога. Ai so kerdas si mai bari buci. И това, което направи след това, беше още по-голямо. Penete pandadale vudara cataro templo. Той затвори вратите на храма на Господния дом. Ai kerda pliske pesale riga perdo devla. И на всеки ъгъл си направи богове си издигна, жертвеници. Numai te cinavesa mai anglepale este numai cica maste butragneale. Ако прочетем малко по-напред за него, по-нагоре, ама ще отнеме много време, Sai cinavestu che cado chere. може в къщи да прегледате цялата глава. Penete melarda antrego templo Andrei Caisas. Словото на Бога казва, че той омърси целия храм отвътре. Ai so cerdea vasnosas te pandadale vudara. И след това той затвори вратите. No canaseo vudar pandado. И когато вратата е затворена, Ci briltanglele melavri. не може мърсотията да излезе навън. No sa emel, sa ocuso, sa su paglande cu do templo ashila Andrei. Цялата мърсотия, която той направи, остана вътре в храм. Te vorba le devreski penete o ahas pandadale vudara cataro templo te na putrele conic. Словото казва, че Ахаз затвори вратите на Господния дом, така че да не ги отвори никой. E vorba le devreski penel, Словото на Бога te казва, amarostato si o templo le Sfintune Duhosco, че da? нашето тяло е храм на Светия Дух. Saviric le statoski si amarovudar. Коя част от тялото е нашата врата? Le vana shita venda, Косата не може да бъде. na, Сърцето. na, чомуй. Устата. Aia canatic penapke, cado vic biblasa si cavaftuke. Ще ти покажа сега от Библията. Ok, penel, am do psalmo exela ishtar vardistaiek, Псалм 141:3 penelo David, казва Давид: deva shoic angelo, Господи, изпрати един ангел cam homui, при моята уста, așa homui, до моята уста, ai lesama tu cataro ovudar muhe pușcengo. и ти, Господи, вземи под внимание така вратата на моята уста. Se tu cado? Nu cadu se cine ave lectu metar de așa Псалми, nu știu. псалми, кое? 144 псалом. Аз съм псалм. Psalm, psalm, Псалм. Сам. psalm, o David le-a cătăs. Псалми. Eu nu Не psalm. дошъл псалмия. Excela ishtar vardistaiek, se cine ave cado baricom. Pe cadea ceankel mișto avri. Окей, Исус Христос. Пасе, устата не трябва ли да е свързана с сърцето? Excela ishtar vardistaiek, versul 3. Версо 3. Eu. Господи, постави стража на устата ми, пази вратата на устните ми. Ще му си. Psata, da? Ето, като въпросът ще му си пангла, но ама не е леса. Pale, mișto perna. Bravo. Добре си попитала го. Amen. Saka da Să se se amtoilo, neamă. Domnule la vremea. Amen. Te penele vorba ne devleski su si perdo i lom pe la Словото на Бога казва, че каквото е изпълнено, каквото е изпълнено в сърцето и за предизвика. Bravo. Numai că ca si mă ghevas, nu te si cavasu, si cavelo templo, le Sfintune Duhosco, Но тук говорим сега да покажем какво символизира храма на Светия Дух. te cata o amperato pandadeale vudara. Защото Ахаз там затвори вратата на храма. So de le vudara pandade emela shel Andrei. И когато вратата е затворена, цялата мърсотия стои вътре. Janasu pedene kada visi Знам sarkepeza. какво вие имате предвид и така е това, което Numai казвам. obsalmo so cinadea opral, Но псалома, който прочетохме преди малко, si cavel te omui amarosi o vudar. Penel kada? показва, че устата, нашата уста е вратата, тя е вратата. No, amarostato si o templo le Sfintune И Duhosco. нашето тяло е храма на Светия Дух. Ai amaromui si o vudar. И нашата уста е вратата. Cam asta deja mai agree. Отиваме нататък.
הקנה אפשר בנו. Ok. Já nas tu me pelen kada si no ma pa помазо дживаго каката жа. Знам какво казвате, така е, посоката в момента, на която той иска да каже е друга. Ok. Кроник капитло бистања. Отиваме сега в 29-та глава на летописите. Дуито хроника. Io capitolo bistania, vers 1. Сега отиваме второ летописи, 29-та глава, първи стих. Vers 1 bis 5. От първи до пети стих на второ летописи сега четем. Ok, mai agață-te cineva ca до Второ пенавто. летописи, коя Второ летописи, 29-та глава, от първи до пети стих. Езекия. Цар Езекия. Ok. Ok, mai agață-te cineva пенавто ми говори. Ако четем, ще ви кажа нещо. Буд на там сочи джинада, но макар се джинавеско кере. Много минахме без да го прочетем, но може да прочетете вкъщи това. Бе вас во пунктора с магите пенавто ми говори. Беше ми важните точки, които са да ви споделя. Aba interesante geschichte Ginevres na тук кере. Но наистина е интересна история за прочитане вкъщи. Пелете о Ахас мора. Казва, че Ахаз умря. Поневър си мишто те мерен мануш, ке си човек. По някой път е добре, когато хората умират, тия, които са лоши. Ай вина е време леске шавески. И дойде времето на неговият син. Ай лескоша са зиглашо амперато. И сина му беше един добър цар. Во бушонас Хиския. Той се казваше Езекия. Ай лесконас си бари ворба. Името му е нещо много голямо, голяма дума е. Одел Зуларел. Бог ще подсили, ще направи Амен. сили. Къде бушон лескона? Това означава името му. Окей, со си важно о Хиския къде и бари бучи. Какво е важно това, което Езекия направи? Оса си манус, кай родила зледе Той влез. беше един човек, който търсеше Бога. Ай кама се джина вас падес. И четеме сега. Окей, графо го ханци. Ще кажа на бързичко сега. Care s-a zamperato s-a zbise Berșenko. Той беше на 20 години, когато стана цар. 20. Ai penelte leschi amperiția, ghili, bistai dui versi. Казва, че той 22 години царува. Ai penele vorba do capitolo bistania, verso 2, И в 29 стих, 2 стих, на 29 глава, 2 ai стих, казва, zura les la chandas le devres sobo kerdea. че на Бог много му харесваше това, което Езекия вършеше. Ai care cam asta e na sopra chandale devres, na? И сега ще разберем какво точно му харесваше на Бог от това, което Езекия A do вършеше. verso 3 penel, В трети стих казва, etat puter opervo so kerdeas, opervo so kerdea, първото нещо, което той направи, penel te geloca templo, той отиде до храма, opervo sholne bersesco ca gergiulo amperado, в първия месец от първата година на царуването си, sosaso pervo la șardeale vudaraca templo. първото нещо, което той направи, отиде да поправи вратите на храма. Penel vujardeale la șardeale hai putrdea o templo. Той го поправи, почисти и отвори храма отново. Ok, bud vremea, el cigina vasa, te bud vremea. Numai că nu se cina vezi kere. Няма да прочетем всичко, защото много време взима, но ще прочетем това вкъщи. Mai aglea cardea cu două amperato sale manușen, Преди това той извика всички хора там, които са, ai penale rașange te sfințon pale o templo. и каза на свещениците да осветят отново храма. Numai so kerginecu du la rașa, И какво направиха тия свещеници? gelea do templo, Те отидоха вътре в храма, vujarde antrego mel ca sa sa do ker Andrea, do kerle de vlesco, те почистиха всичката мърсотия, която беше останала в храма на Бога, ai șudine anta templo avri. и изхвърлиха всичко от храма навън. Numai so stabilina se șude na vri anta templo. Но защо
Защо те можаха да направят това нещо? Те левудара с путерде. Защото вратите бяха отворени. Со камав туке аджесте пенав пралапео. Ако искам да ти кажа днес на теб, братко и Со не сестро, бежела амаромуй пандадо. колкото време нашата уста стои затворена, Аше не даре брига андаментия де маростато. страховете, проблемите ни ще бъдат вътре в нашите тела, ще останат. Чина каз брига, чина каз проблемора. Няма да минем проблеми, които са трудно време. Чина каз бучивар гиндура на сур. Си на каз бига да пу. Всичко минаваме, което е лошо минава през нашия живот. Нема е vorba de deveski penente, ciostatu si o templul Sfântune Duhovsco. Словото на Бога казва, че твоето тяло е храм на Светия Дух. Te sai fujol ciostatu, catare dar, catare briga, sotrubus te cheres. За да може да се очисти твоето тяло от всички тия неща, какво трябва да направим? Putero mudar. Отвори вратата. Ca vre vorbența putero muia de duman de shiba, de podar cale Sfântune Duhovski. Отвори устата си, говори на езици, използвай дарът, който Бог ти е дал. Te cadea biril te fujol ciostatu. Защото така тялото ти може да се очисти, да се... Sogodi depresiona. Когато имаш депресия Sogodi dar. или страх, Sogodi nekazo. или имаш лошо време, наказание, Datu odeliek vafe. Бог ти даде едно оръжие. Ai putea bușul ciugucivos. И това се нарича молитвата ти. De dumande și bale de vreske. Говори на езици. Puterul lui. Отвори устата си. N-ai pandado. Не дай да държиш устата си затворена. Numai puterul lui. Но отвори устата си. Deci rostatul si o templul Sfântului Duhovsco. Защото твоето тяло е храмът на Светия Дух. N-am cuvudar pandado. Не дай да оставяш вратата да стои Să затворена. cărdea o ahas o împerato. Какво направи Ахаз, царя? Pe noapte să ai mela și lia treci grila stă în grila vrii. Казва, че всичката мърсотия остана вътре, не можеше да излезе навън. Să o să te pandadesa să le vudara. Защото вратата беше затворена. Să o cărdea o ischia. Езекия какво направи? Vă putea le vudara. Той отвори вратата отново. Ale era șansa în caladei mela vrii. И свещениците дойдоха и почистиха всичко. Сутав кărdezi prada pe eu poilu. Какво искам да ти сложи така в сърцето? Să-i dam ca ciuboimos. Може да си минал вече през кръщението. Iisus a binat de ciutraiu. Исус дойде в твоя живот Ai fuștilan de Hristosa. и ти възкръсна заедно с Исус. Catalisa si cadeana do polimos te tu fuștilan de Hristosa de traiu nevo. С твоето кръщение ти показа, че ти си възкръснал с Исус Христос за нов Numai живот. cu tot traiu o nevo cadea tu todeu. Но този живот, който ти е дал Бог, новия живот, Si le sperdo podarki. Той има много дарове за теб. Vocamente de tu. Той иска да ти даде тези дарове. Hasnile manche catalodel. Вземи ги от Бога, искай ги от Бога. Te vonne tu che dine. Защото те са за теб дадени. E vorba de devreski penete amaro ker le devresko sama me. Словото на Бога казва, че Божия дом сме ние. Ai vocicamente avem lesco ker na svalo. Той не иска домът му, място, където би дал да Audel teatu hugimos zuralo. Той ти даде силна молитва, която да използваш. De dumande shiba. Моли се на езици, говори на езици. Vai ca na sanam de matura. И когато си в колата Vai ca na sanam do choker. или в къщи, Vita velat ke gindo na sul. или ако идват дори лоши мисли в главата, Kai kamelte nikiziltu. които искат да те стане живота такъв тежък. O mai baro șlachtov, o mai baro marimo jela do șoro. Най-голямата битка, борба е в главата. Numai odel deatu e mai bari vafe. Но Бог ти даде най-силното оръжие. Te des duman de leske shiba. Да говориш на езици. Avem uștea să avem o opre. Дайте да се справим сега всички.